Здравейте, тук що започнахме новото оцеляване. Сега почваме. Това ще бъде първият ми клип как играя на Майнкрафт. Малко зеле може да се виждам. Йъп. Много няма да говоря, защото съм доста съсредоточен. Не много, че гледаш камерата. Пишете в коментарите дали това е момиче или момче, защото с братовчет не спорим. Може малко да полаги. Как в момента? Да. Да. Пуп, пуп. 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 Така. Ако искате през това време, докато аз малко оцелявам, може да си поговорите с братовчет. Да. Братовчет ми ще ви обяснява някакви неща. Hello, guys! На български, бе, идиот. В какъв смисъл да обяснявам? За Майнкрафт? Ако искаш... Не. За Майнкрафт. Ако знаеш кога е създадена, може да говориш? Да, ще знам кога. Аз знам. Да, знам, че ти знаеш. Но това нямаше. Говорика. Ами аз знам кога е създадена Майнкрафт. Бак. Имам бък. Така е.